Така, другари, какво ви е необходимо, за да спестите парите си и безболезнено да преминете от лев на валута евро? Международния проект имаме 7 платформи, където хората по целия свят се приумножават парите си. В зависимост на какъв континент живеете и каква валута ви е изгодна. Евро, фунт стерлинг, полска злота, руска рубла, китайски юан, киргизски сом. Първо, изберете платформа, каква валута да пестите. Създавате 3 основни парични потоци. Супер бързе ще ви дава за 2 седмици или 30 дни от 4 и до 20% от сумата, която си ви предали в управление. Начален поток, ако е разработен вярно, ще ви започне да получавате печалба на всеки 2 седмици. Нарастващият поток ви дава резултат на всеки 6 месеци, в зависимост от вашата цел. В нашия офис има калкулятор, където ви можете да изчислите действията си и вашата полза. Още имаме бонусна система, която действа като стимул за развитието на проекта. В проекта съм повече от 11 години и съм готова да се поделя с моят опит и да отговоря на вашите въпроси. Нашият проект е създаден за хора, които искат сами да решат колко, кога, къде и защо. Тоест за свободни хора.